реших да направя видео за Google Classroom, в което обяснявам една интересна характеристика, която колегата Пети от нашето основно училище забеляза пръв от нашия колектив и ми се стори като добра идея да го направя като видео, за да мога да покажа на колегите, че ако качваме PDF файлове или да речем а, някакви работни листа, които сме сканирали и ги пращаме на децата по този начин и от тях очакваме те да ни върнат някакъв а, сниман лист, което понякога доста често се случва с някакво есе, с някакъв текст, дори с някакъв тест, примерно, да речем, който те са си принтирали в къщи или са написали просто на някакъв лист отговорите. Всъщност има е много интересен начин за маркиране и отбелязване на а, грешките, които е направил конкретния ученик а, върху самият лист, който е сниман. Затова с Валя, една друга наша колежка, направихме една задача. А, аз изпратих един PDF, и като и казах, тя просто да напише нещо на някакъв лист хартия, да го снима и да го качи през телефона си, което е много важно да знаем, че а, снимки към Classroom на този етап, можем да кажем, че се качат от телефон и от таблет, от компютър. Лично аз не намирам начин да се качат все още, може би просто не ги намираме. А, и тя качи снимката в а, Google Classroom и въпрос е как ние можем да стигнем до нея. Във върнатата задача, която тя е направила, виждам, че има два атачмента. Когато натиснето тук на нейната задача се отваря PDF-а, който съм изпратил и съответно предполагаемия работен лист или лист с отговори, който тя е дала. И ето виждаме, че самата мишка в момента ми е като кръщче и аз само като натисна копчето и като направя ето така, и то директно ми маркира даденото нещо и аз мога да напиша примерно тук има грешка мога да обясня цялата грешка каква е мога да обясня а, някакво граматично правило т.е. каквото реша да пиша като коментар мога да го направя и когато дам комент този коментар директно автоматично се запазва и остава като маркиран това нещо мога да направя предполагам наистина много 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 пъти и там може да става навсякъде по листа като, като цъкат по този начин до тези прозорчета, ми се появява съответно грешката, или която е коригирана от учителя. Това нещо мога да му направя, колкото грешки има в самия текст, мога да го върна обратно на ученика или мога просто да му ги оставя, той да си види какво е сбъркал. И това всъщност е един много удобен начин, който ние можем да използваме за корекцията на снимани работни листове или текстове, които учениците ни изпращат на нас.